една, а после пък при друга. Ако питате защо така опор, живо ще замълча. Едната имаше бедра, другата тръпчинки, третата винени зърна, четвъртата зърна мастин. Едната беше стъкотумна, другата пакумна, тази готвеше чудесно, а пък с тази беше лесно. При последната останахме от парък, аз при друга. Ако питате защо така опор, живо ще замълча. Доста се поумори, влажното се изсуши, а котвата виси, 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 виси.